съм си взела чорапките, с които спах с нощи, за да си ги обуя, защото са мекички сега. Тороп трябва. Да. Обезпрашихме, сега нанасяме грунт и на следващия ден нанасяме шпакловката. Какво става, колешки? Разпадат ми се инструментите. Я да видим как се разпадат. И накрая се казва на дъбло, но е така. Падат и миглите на метлата. Миглите на метлата падат. Той един грунт ти стая. Тя е голяма. Жадна е. Стаята е жадна за... Ожадняла е. Но толкова шкурена и ти ще ожаднееш. И аз смрях, че аз да изпихна си водата. Сега остава да ви покажа какво ни остава. Не. Тук съм изшкурила. Не е ли шкурила тавана? А стените. Влизаме в кухнята и съм стигнала тук до средата на тази стена. Тавана съм го направила. Остават ми половин стена и тези. И после Нели ще ми направи големия таван. Аз ще шкура стените. Сега ще мина да направя малко снимки преди и след, защото нямам време до сега. И продължаваме. А резултатите ще видите в някой следващ влог. То пък нищо не се вижда. Какъв ти е аутфита за киното? Не знам какво е аутфит. Туалет. Нямам туалет. Имам... Без туалет ли си? Без туалет. Имам си сиви шортаци, черна тениска. Като вчера ли? Като всеки. Не снимай. Моя аутфит. Голи крака, потурче и, разбира се, Батман. Веном. Оквай, менте, чехли на менте. Ък, менте, 8,90. Прическа на измита коса от... 8,90. Не, не знам от коя, от коя седмица, от кой ден. Защото, нали... Имаше проблеми тук с бойлера. Днес ще се мъча да си мия косата, най-вероятно на няколко пъти. И така. Айде да се качвам и аз. Ем, как скачаш? Хоп. С скок. Да. Ето освен 100 000 принадлежности, съм си взела и чорапките, с които спах с нощи, за да си ги обуя, защото са мекички сега. Тороп трябва. Да. Мекички да си ги обуя в киното, защото ще ми умрат от студ крачунките. Голичи, глезенчите. Да. Сиви чорапи с черно облекло. Ето ми го и часовничето. Циганска история. Ай, че раздигна... Да казваш тези неща. Раздигна целият дух на колата. Разбори. Тук сме цялата тайфа. Деца, кой филм ще гледаме? Соник! Соник, кажете заедно Соник! Соник! А, така!
Айде на втори етаж. Мога да видя скелета. Що е скелетен? Това е Батман, обаче като череп. Що? А това е ми да е страшен. Това е минусето. Това е да, той, той е умрял на дяло. Алиска? Питам червената панда. Да, а съм го гледала. Ние го гледали, ние го гледаме онлайн. И казаха, че преди да излезе. И клипът червената. Е, не е много за деца. Да. Кой този ли? Пандата. Ама пак е готно. Има по-то леди такива работи. Тикли, микли. О, какво е родичка. Я, колко пеперотки има горе? Голяма кола, голяма кола и кармели. Колко са диде пеперотки? Една. Общо всичките? Не сто са, сто са. Сто ли са? Прибрахме се току-що. Но пак якото изкачвам на петия етаж, аз бях с чефличките и направо умряхме от жега. Установихме, че от тия лекарства, които пием, гледайте как съм се подула. И аз и Нели, пръстене направо, не може да ми стане. Ми стават такива лилави червени ръцете. Много гадна. И толкова гола, значи по тениска. И пак е зверски горещо. Е, гати изкачването до петия етаж. Сега ще гледаме ергенът. Даже малко го гледахме в колата, защото малко се забавихме в киното. И са рекламите, след малко почва. Така че ви оставям за сега. Най-вероятно утре ще се видим пак. Сега ще си махна грима на рекламите на Ергена. И мисля да стартираме нов вид влогове. Влогове, в които коментираме Ергена. Спи с мен. Аз съм сигурна... Какъв е новия влог? Глупости! Сигурна съм, че ще ви бъде много интересно. Това ни е любимото предаване, поне на мен със сигурност. Не, тък, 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 тък. А! С какво ми намаза устата, бе? Ей! Заболекарю. Капе ти паста за зъби. Аз съм Ергена. Ергена си ти. Ергена. Да, писаме, това измислих са. Любимата ми реклама на Диклак Макс Гел. Сгубах си половината коса. Ти по две пишете трена, не? Да. Няма да се измия на мивката, ами ще се измия с тампончета. Ела тук да... Почва ли? Какво ще кажеш наистина да коментираме Ергена? Може да пробваме, ама ние много неприлично се държим. Не знам дали няма да не са сега. Е, никого няма да обиждаме са с ефир. Само зад камера. Клюките се случат само извън ефир. После ще има ли ти какво се случило бекстейдж или как се казва? Да. Е, не, няма да има. Само ако искате да
коментирате за, ако искате да коментирате, в смисъл, ако искате да коментирате нещо, трябва да е извън камерата с нас. Ние вече знаем кой ще спечели. Една приятелка ми каза, Ергенът. Лъква, няма да казваш на хората. Ние казах, че почна. Ние много се ядосваме на някои неща и... Добре, няма да коментираме повече. Няма. Просто сме разочаровани. Ишкото ще е мой фаворит. Малинки, да, едва ми се съберат лицата на камера. Направо. Ако ще някой на слушалки, нали знаех, че... Не. Ще му изкарам въздуха, сигурно. Та нищо не се чува, спокойно. Чувам да гледам. И аз чувам да гледам. Ще коментирам сама. Не, няма. Ще си взема стойката с мен. Стойка, вземи стойката. Пипирудата също. Шата, спаси, ако стане. Спаси, ма. О, чай да си покажа новата книга. Чай, май, няма време. Гле. Коста. Цак. Почти какво е, защото дневникът хората го виждат на... Дневникът на един дрънди. Детска книга си е купила. Ето гледаме Ергенът. Адаме... Точно това търсих, между другото. Точно това ми харесва, точно това търсих. Да го ядоса е търсила се едно. Това е много грозно и много глупаво и много анти за нея. Дай се решиш като. Значи съм си отправил страница. Хайде тръгай смешно. Започна церемонията на розата. И... Да, водещия попита Виктор на кой ще дадеш първата роза и... Аз казах на мен, на мен, на мен, на мен! Марта! Ще познаем ли кой ще тръгне? Да. Аз казвам Людмила. И... Или Гергана. Ти коя казвам? Еми аз казвам Гергана май. Ама тя никога не си тръгва, Гергана. И тя малко публика ли пак не иска? Денис. Много хубаво отнема Денис. А, не, тази ще си тръгне от Аец Козлодуй. Не. Деница. Не. Благодаря. Както разбрахме, спадат по възраст. На летилка. Мале, колко отблизко се виждаш. Те са мои наборти. Деница и Марта. И Вики трябва да си ходи, време е вече. Аз се забрах, че е там. Не аз. Или Вики, или Деница според мен ще тръгне. Надявам се, да съм аз. Денис не каза ли Александра? Александра, да, казвам. И нали я мразиш? Еми, ти пак някакви сцени, някакви шкурти. Виктория ще как завижда, че преди не има роза. Ама Виктория има роза. Александра ми е топа на мен. От Благовеста съм много разочарована. То си тя ни е косара, аз помета вече не съм ги съмизавнявана. Тук отгодават два пациентства и вече забравям всичко. Ето Деница, даде роза, как тя? Няма да има. Всяка церемония ми беше притеснено. Да съм я забрала, аз помилата. Вече съм ги изключила. Наистина си я доса на нашия разговор. Ние го ставам. Искам да оставам. И естествено... Алекс. Си мислех, че може да... Ще ги кажа ли, ако искам да оставам? Мале, че мисля, че в очите. Алекс? Алекс? И Алекс. Аз искам само Алекс. Аз съм Алекс на тук. Ай, ще трекувам ти. Поживя, го видим.